И здравейте, аз съм Кирва и така от мене пак е Дарко 224 и това е епизод, не знам кой, пети, да, това е пети епизод, май, да, пети епизод е и той ден си за начало. И аз минах мисията. Да, колко лесно беше. Еми тя беше една и аз започнах да се бия, ако може да ми хелпнеш за малко XP, хем на тебе, хем на мене. Тей. Аз ще продължа да се бия за малко XP, така Абе, какво се продължаваш, бе? Просто да ти приуде скелети и да качва бе XP като уди, бе. Кача, тук събира за XP савари, да, така. Чакай само да такова. Така, аз взех мисията и продължавам нагоре. И качих се. Така, това е мисията номер 2, повече предишната мисия. Така трябва да убиеме такива, ама 10. Обичайната мисия, али и две да Ще вече не го ли видахме, бе? Те се повтарят. Финалният бос мисля, че беше доста опнат, ама не знам дали двама идиоти като нас ще успеем да го убиеме. Идиот номер 1 и идиот номер 2. Да, всъщност аз мога да си направя такъв акаунт факт, бе. Аре, бе! Така. Да, той къде когато ще стане много, след много епизоди, много, като стане 60 лева. Ще направим един последен клип, ще разходим и слапа и ти ще си видим. Последно клипче нещо ще направим. Магма бол, отново. Нещо ще ходим, ще правим някакви глупости. Но сега до 60 лева поредицата ще си продължи доста дълга, все пак. Вижте сега от кой лева започваме. Да, и от половината горе-долу. Аз съм от половината. Аз съм от една трета четвърт, някъде там. Нико губим, всъщност много сме зле. Малко ти не стават ли от мисията? Стават, ама аз бях големия в момента, те че бил. Ама и той ме би, бай! А, не би тебе. Бай, не съм сигурен. Ама чакай да взема XP, бе. Как ти го къснах? Пишаха са хел на малко. Абе, кушата чака, бе, бой, бе. Бой докато върна. Четвърта магия ми дава мана, ама трябваше да взема от кръвта. И аз си в мисията. И защо атакнах отново? Еми, защото ти трябва още един. Не, защото минах вече, но обаче, понеже много бързам да цъкам бутоните. Да ви кажа под секрет, че използват от 1 до 5 бутоните, ако някой не знае. Ако някой не знае, предполагам, че знаете. Те, стига съм атаквал, защото ми омръзнаха те идиоти. Аз ще получих голда и XP-то и продължавам нагоре. В момента не изпълнявай мисии. Еми, изпълнявай мисии за... Какво? Тук е левел 7. Wisp Smoke. Значи сега трябва такива пак с... такива неща пак трябва да ги вземаш. Той е по-лесно, ще отида, бе. Еми, то повтарят мисиите. Трябва да вземаш 12 такива. Сега сигурно трябва да слезем на най-долния етаж. Знаеш аз каква стратегия имам? Аз мисля на всеки лева да вземам по едно чудовище, за да може за малко XP, хем повече малко бонус да вземам. И хем... така да си да се бавил, бе, просто ми дай. Хоп. Аре, на всеки сега тук да се биш молята, да бе по-бързо свършва. Ами да, бързам колкото мога. Но обаче докато колекна това нещо, още 3 ми трябват на мене. Ама едно ще 2. Да. Ето ги моите трите. И аз се комплитнах. Как го е? Еми, банджик. Аз се бия докато чакам, защото ще да вземам XP. Ще чакай, бе. Лата ми се къде завида, бе? За кой няма? Нали знаеш етажа, на който взехме мисията, е там на още 2. Малко... Късничко ти го казвам, ама... Аз се кача и ти начина на голото и ела при мене. Защото съм почти там. Аз се казах, гад се кача. Аз се бия след този дребния, за да се проверя демиджа. И за кеф и така. Винаги когато вземеш така, ми се проверява етажа, на който си бил преди това. И мисията изпълнена. Още сигурно 4 мисли имаше или някъде. Добре, колко мисли са, лайка му да ева. Че са така и аз не знам.
Винаги един път и после не гледах колко са. Сега иди, какво трябва да се пади, едно нещо или какво? Ай, като има, че дойде ще се бъде. Трябва да биеш един такъв и трябва сигурно, така. Да се падни, съм моли от първия път, защото ми се убиват идиоти. Готово. И пак започнах. Започвам и другите за малко XP, защото съм некромасър, 8 ранг. Я го имам от един месец, вече трябваше да съм 10. И като най-нахалния, аз имам ти хелпя. Макар че нямаш много голяма нужда. Ей, къде ходиш, бе? Така, и аз като най-тъпия трябваше да... Аз си видах висята и продължавам нагоре. Кажи ми, че е лесна, лева 9 сме и... Сега пак трябва такива чертички да търсим. То трябва да търся, аз ти казвам, ако ще пускам трети клип за мисията, просто бах ти тъпото. Ще пуснеш още. Ще ги минем и сега само да минем, че този клип ще довършим цялата мисия. Но дали ще успея? Не, бе. Както след като направя 10 минути почва да ви лаги и то за световно. А хората няма гледат лаговете и че... Аз трябва да намеря 8 такива, не знам какъв е проблема, а не 12 като днес. Добре, надолу вече няма дики, по-добре да слиза надолу. Няма, защото са на няколко етажа по-надолу от мястото на мисията. Аз тук почти ги намерих още. На етажа, където ни е мисията, има 2. И аз ги взех в момента и комплитнах мисията. Аз пак сега ще ги взема. Комплитнах то и сега трябва да убия такива 10 чудеси, да вземем мисията. И имам едно от 10. Аз пак съм седал по-малко, фак. Пак ми даде магма бол. И хора, като виждам ти тази мисия ще бъде от 3 клипа. 3 клипа, 3. Те не са много дълги. Лава Spear and Shield, това пак е мембърско, така че аз няма да го вземам. Ще направим един клип, де да представим нашите оръжия, откъде я ги вземем, искаш ли? Няма, ти ще стане... ще отделям 10 минути какво сме направили през тези всички 60 нива. Само да ставим 60 нива, чак дога ще си покажем глупостите, как сме го направили, откъде сме ще такова. Сега няма никакъв смисъл, защото ще си купуваме нови работи. Като ставим 60 лева. Когато спрем поредицата, както се казва. Още един ми трябва на мене. На мен още 2. Готов съм. Аз ще помогна, защото ми трябва XP. Да съм отчаян и някъде да ходя се бия. И аз продължавам тук, защото... Тук дава много добро количество XP по 100 XP. Така, сега. Кажи ми, че няма. Хора, минаваме 10 ниво и ще спрем за този клип. Или ще отидем нагоре и ще видим дали ще дойде финалния бос. На финалния бос не искаш да го нямаш, защото е толкова сложен, че... поне да умрем като лъже, че сме стигали чак до там. И минах мисълта. И аз като продължавам да се бия. Така, 1000 голд, 1000 XP. Да, и тук не е такова. Хора, да видим тази мисия, да видим колко е дълга. 10 такива 10 такива. Стрелки 10 или какво? Чакай, сега ще кажа, 10 стрелки, значи трябва да слезем първо да вземем чудовищата и после стрелките се занимаваме, защото по-лесно се намират чудовищата, отколкото стрелките. Оп, аз кого убия, ти кого убиш, аз се вземем XP от ето тоско, не съм нахален и аз слизам долу да търся идиоти. Не, аз всъщност ще продължа да тържи джилки. Добре, хора, ще видя епизода и ще пусна клипа, когато видим 11-ти мисия. И да. И до скоро.